Много се радвам, че този страхотен повод ни е събрал всички заедно, защото този човек, който е същата зодия като моята мила половинка Наско, дори като другара Тодор Живков, човека, който е винаги сърцето на компанията, царя на купона, честит рожден ден, Иван. Пляскайте му всички! Нека да го аплодираме! Първото скрито върши тази вечер беше Нели Рангелова. Аз съм скрито върши на Граванди. Граванди е безработен приятел на Иван и той винаги иска Иван да се чувства много добре. Ето защо всички ние сме тук. Сега със следващата песен искам да го поздравя. Между другото, разликата между мен и Нели Рангелова е, че Нели Рангелова пее за първи път за Иван. Аз колко пъти съм ти пяла, Иване? Я кажи на всички. Много. Ага, така. И ето за това аз знам кои са неговите любими песни. Неговата любима певица е Тина Търнър. За съжаление, тя не е тук сред нас тази вечер. Но за сметка на това, аз съм тук и ще му изпея от цялото си сърце. Simply the best. Ади конструкторския отдел да заповяда. Къде са конструкторите? Я да ви видим. Come to me, what about you? Аре, конструкторите, знам, че вие сте най-смели. Come to me, give me anything that I need. Been a long time, I've been missing things. Аре, Вагнер, ево да покажеш какво можеш. Ани, заповядай при нас.